Това е една концепция, която първоначално е била създадена и използвана в сферата на журналистическите разследвания, но тази концепция успешно може да се приложи към изследвания. Тоест от разследванията да я пренесем към изследванията. А тези SIXW, това са 6 въпроса, на които първоначално един журналист, който прави разследване, трябва да отговори на тях. И това са въпросите, съответно на английски who, what, where, when, why и how, или на български кой, какво, къде, защо и как. И оттам е дошло това наименование 5W1H, защото виждате, че на английски 5 от въпросите започва с W, един от въпросите започва с H, съответно на български са 5К и 1Z, защото 5 от въпросите на български започват с К, а съответно един от въпросите започва с Z. Както казах, първоначално в сферата на журналистическите разследвания, когато някой журналист прави разследване и накрая трябва да публикува някаква статия въз основа на това разследване, вътре той трябва да отговори на тези на 6 въпроса. Кой е направил нещото, какво е направил, къде го е направил, кога го е направил, защо го е направил и как го е направил. Но ние можем да адаптираме и сега започваме да правим това с вас, да адаптираме тези 6 въпроса към изследване. Т.е. когато ние правим изследване, също си задаваме тези 6 въпроса. Специфичното обаче е, че когато правим изследване, ние тези 6 въпроса ги задаваме 2 пъти. Веднъж ги задаваме на фазата на подготовката на изследването, т.е. когато ние подготвяме собственото си изследване, ние трябва да зададем тези 6 въпроса и разбира се трябва да си отговорим на тези 6 въпроса. И в зависимост от отговора на въпроса всъщност получаваме съответно проекта за изследване. Отделно от това, тези 6 въпроса ги задаваме и към самото изследване. Тоест, ние правим изследването, за да отговори то на същите 6 въпроса. Така че имаме едни и същи 6 въпроса, но ги задаваме 2 пъти. И така, казахме, най-напред тези въпроси се задават като въпроси при организация на изследването. Когато ние подготвяме изследването, си задаваме въпросите и започваме да отговаряме на тези въпроси. Сега, тук искам предварително да кажа, че сега срещу всеки от тези въпроси ще се появи какво точно имаме предвид. Когато питаме кой, какво имаме предвид, когато питаме какво имаме предвид, когато питаме къде, какво имаме предвид и така нататък. И че думичките, които ще се появят срещу тези въпроси, звучат като клишета. Те са популярни клишета и когато говорим за едно изследване, тези клишета винаги се появяват. Няма на практика изследване, където да не се срещат. Въпросът обаче е, че когато имаме клишета, много често се появява един проблем. И проблема е в това, че тези клишета всички сме ги чували по много пъти. Но когато се замислим, а какво стои зад клишето, започва да стават трудности. Тоест думата сме я чували, мислим си, че знаем какво означава, но дали всъщност е така, дали наистина знаем какво означава. Така че тук, освен да посочваме някакви популярни клишета срещу всеки от въпросите, ще се опитваме да разберем какво всъщност се крие зад това популярно клише.